Хънта. Майк чек. 1-2. Окей, като на 17 години правя моите рими лирики. Разбивам несите, които не знаят какво е рап и рапират с мимики. Преди години хип-хопа се измерваше само в истини, а сега рапа е оформен само от страхливци по рождение диснати. Писна ми, какъв проблем виждаш ти? Като например малки деца без стотинки за баничка и скъсани янцузи. А кой дава усмивка на лицата, субсидии за каузи, които са откраднати веднага след като костюмара е взел курсовата си работа. Радвам се на малкото, виждам в очите жалкото. Виждам селски мандалитет обзет от държавата. Ходи пей за славата, да лапаш ти е каузата. Представяш ли си как щеш да, ако всички имаха и всички даваха? А сега всички грабят с лапата. Чули шепота, знам имаш страх да не чуеш камбаната. За теб се преоблащавам в най-лошия ти кошмарен сън. Знам колко съм фатален и когато нямам, казвам, че нямам. Виждам всички как живеят с пари взети назаем. Просто си паля марата, копале куките са по-продажни от всички кучки в държавата. Аз разчитам на себе си, не разчитам на картата. Не ми пука колко важи за тебе това. Дискриминацията на бедните след време ще се равнява на тази, която седеше като брадва над главата на негрите. Трябва ли магия, за да се оправи всичко това? Всички хора виждат как живеем в този порочен кръговрат и какво правят за това. Защо един хлопак като мен има повече акъл от вас? Ами може би защото съм решил в живота реален никога да не казвам пас. Всички палим коса да забравим за шибаните проблеми. Злобата вътре в мен ме кара да мачкам наред всички надменни. А защо започна да има все повече дилъри? Всички затъват в войната, за да си осигуряват по-красиви дни. Всички са свикнали да намират в очите порока ми. А защо никога не съм си задавал въпроса мога ли? Каква е разликата между рисунките в рапа ни? Че моя е с лакон на стена, ти отцветяваш картинки с детски пастели, мона ми. Дигам тона си, не ми пука за мишките материални тук в държавата. Пука ми за починалите във война, за да не бъде както е сега. Да бъдеш прикован там, където има пара. А промени ли нещо или пак си замълча? Аз изяждам всичките, защото храната е баба майката на глада. И винаги продължавам напред, високо вдигнат средняк. Има само един начин да се оправи държавата. Умрете, кучки!